Лукас, ти си първия бразилец в отбора на Арда. Как стана така, че дойде тук в Кърджали? Преди заиграя матч на Бразилия и Емил Кремлев дойде там и гледа там. И така дойде в Кърджали? Да. Успя ли да свикнеш с обстановката, хората в града? Как се отнасят с теб? Приятели имаш ли вече? А, има приятели, има приятелка. Вече си имаш и приятелка, българка, от тук, от Кърджали? Да, Кърджали. От Кърджали? Да. Коя беше първата дума, която научи на български? Здравей. Здравей беше първата? Да. Определено винаги си усмихнат, когато те видим на стадиона. Как успяваш да си винаги в такова добро настроение? А, защо? Развивам си. Беше тук България. България много е хубаво. Много хора добър. А как ти се струва българското първенство? Би ли го сравнил с бразилското? Какъв е българският футбол? Какъв е бразилският футбол? А защо? Малко разлики. Защо Бразилия футбол по-бавно и тук по-бързо и много здраво. Арда се бори за участие в първа лига. Готов ли си за мачовете, които предстоят? Аз работа, аз съм готов. Готов си за голове? Готов. Коя позиция ти е най-удобна да играеш? А крило надясно. Дясно крило. В Бразилия знаят ли къде си? Следят ли твоите мачове? Да. Мои приятели на Бразилия знае. Всички знаят. Всички знае. А ти знаеш ли нещо за българския футбол? Чувал ли си за имена като Христо Стоичков, като Бербатов? Да. И знам защо. Преди аз гледа Бербатов и знам друго футболиста играе заедно Ромаро и Ромаро легенда Бразилия. А за Стоичков чувал ли си? Да. Какво знаеш за него? А той много добър футболист. И той вземи балон жунто на Купа 94. Бразилия шампион. Успя ли да научиш съотборниците си да танцуват самба? А само двама. Само двама? Да. Кои двама успяха да научат самбата? Берка и Милени. Берка и Милен? Да. Добре ли се справят двамата? Да, добре. А другите? Други не, други само гледа. Какво обичаш да правиш извън тренировките, когато не си на официални мачове, когато имаш свободно време? А, харесва слиз с мои приятели, дойди на ресторант и яде. А за приятелката имаш ли време? Да, има 7 месеци. А после? После, не знам, чака да видя. Я ни покажи нещо от самбата. Можеш ли? Може. Я ни покажи нещо.